Доктор Костов Самас и инженер Пенчевър. По заповед на директора, както всяка година, точно така, ще извършим проверка на магазина. Рано от тази сутрин инспектори от областната дирекция по безопасност на храните влязоха в този магазин на зеленчуковия пазар в Хасково. Заради предстоящия Никулден, когато на трапезата трябва да има риба, у структурата стартираха акция. Прави се документална и физическа проверка. Сладководната риба. Тя не се замразява и не се предлага в замразено състояние. Замразената риба, това са соленоводните риби. Те се съхраняват на минусова температура в замразен вид. Сладководната риба, която в случая е по-рискова към момента, трябва да има някои условия, на които да отговаря, т.е. температурния режим на съхранение и състоянието на рибата. Магазинчето е собственост на Галя Петрова, която вече 20 години предлага риба на пазара в Хасково. Казва, че тази година се отчита лек ръст на цените. Разчита на стока с доказан произход. Нашата риба е звър кърджали и 12,80 кг живо тегло. Пастървата е предпочитана същото, слопа е предпочитан. Пастървата е 14,20 изчистена от чепелария тя. Започнаха ли хората да пазаруват за Никулден? Много слабо, но почват да се приготвят. Всеки иска да сложи на трапезата си, да се отчете празника. В търговски обект нарушения не бяха открити, а съветите на специалистите е клиентите да следят за няколко признака, които могат да им подскажат, че рибата е некачествена. Не трябва да е ослезена, не трябва да е мека, хрилете трябва да са светли, да не са потъмнели, очите също трябва да имат, да не са побелели. Това са критериите, по които се наблюдава рибата, в какво състояние. Проверки ще се извършват в търговските обекти, които предлагат риба в цялата страна. В случай, че бъдат открити нарушения, ще следват и санкции.